Добър вечер. Аз цялата тук съм се случила на различни и се чудя как да седне, така да стане да се вижда. Днеска приказвахме с една позната, която ми напомни да кажа на хората, да споделя, че в тази диета е много готино това, че ти фактически можеш да не готвиш, защото има всичко, нали, което на човек му трябва за през деня. Ето аз се събирам сутринта, имам си такава чантичка, тя ми се появи една друга, но тя ми изглежда голяма и аз още ходя с тази такава чантичка. Така, тя е хладилна, но общо взето за лятото е хубаво да е хладилна, защото да не се стопяват шоколади, вафли и такива неща. Иначе аз какво правя? Аз я събирам сутринта. Тук си слагам, ето имам вече подготвена, нали, за утре една краставичка и, например, за утре ще бъдат репички. Утре ще ги измия и ще ги сложа в тази кутийка, моите репички, и ще ги прибера тук в кутията. Или, например, слагам краставица и домати. Това е голям домат, аз обикновено взимам малки доматчета и ги слагам. Защото на обяд хубаво да ядеш някаква салата. Не само, нали, продукти на Essential Diet. След което аз си взимам от едно хлябче, и иначе ако имаш наряза хляб, си е готово, нали, взимаш наряза. Аз сега имам ето тези хлебчета. Тук ми е един ъгъл с моите продукти. Тук имам един кашон, нали? Да, имам един ъгъл с продукти. И си взимам хлябче и си го нарязвам. Нищо, сега ще го нарежа. Утре пък няма да имам какво да правя. Сутрин ще правя други неща. Сутрин обикновено правя гимнастика. Такава някаква йогическа гимнастика за 10-15 минути, гирички, за да не обвисват ръцете, разтягам краката, клекове, за да си имаш мускули на крака, за да нямаш тук нищо да не виси, никакви неща. Ето, нарязах си, на 4 филийки го нарязах, както виждате. Значи слагам го в тази чантичка, слагам, имам такова нещо за мазане, което е доста хубаво. Ето едно такова сиранце си слагам в такава чантичка обикновено. Това се слага на всеки случай, бисквитки. Общо взето, тук става вече такъв психологически момент. Хубаво да имаш нещо в повече, може да не го изядеш, но ако се забавиш или ако те не нападне някаква нерва и глада ще се засили, и да знаеш, че можеш да си хапнеш нещо повече. Това също може да бъде обяд, вместо, например, хляба и сиранце, може да са тези бисквитки, крекери с пица, вкусна пица, нали, към салатата. Но аз ги слагам на всеки случай, ако нещо ме нападне глада. И тук почвам да слагам, например, аз много обичам тези вафли, те са ми любимите. Това ми е просто, аз много ги обичам. Така, те приличат на шоколадова вафлена торта. Имам тук едни такиви, те са шоко с ванилия. Има шоко с шоко, може да се сложи. Може да сложи само шоко с ванилия и, например, една такава шоколадова бисквитка. Тоест това са ми 3 ядения. Нали, едното е солено, нали, сутринта пие си шейк, това го взимам за сутрешна закуска някъде към 11-11:30. Е такова нещо. След това ям, нали, или това с салата, или това, дето показах, хляб с сирене, с салата. И след това, след обедна закуска, например, вафла с кафе или чай, зависи. Можеш да вземеш не тази вафла, мога да си взема една такава вафла, кокос, нали, просто си събирам. Тук трябва да се каже, че в тази диета не трябва да се възприема вафла като вафла. Това фактически е парче месо. Това са протеини, има и въглехидрати,
Винаги трябва малко въглехидрати да има за мозъка, нали, за работа на мозъка, но основно са протеини и все едно, че ядеш парче месо. Само, че във вид на вафъл, като много приятничко такова. Мога да си взема дори круасан. Например, ако знам, че днес ще бъде гладна, мога да си взема круасан, нали, с шоколад. И така, събирам си, значи, тази чантичка, слагам си, вместо захар аз използвам стевия, тази е доста добра. И винаги нося в чантата едни такива бомбони. Например, ако ти е лош вкуса в устата, може да хапнеш, или ако заспиваш на някаква лекция, или като караш кола, заспиваш и така си похапваш по едно бомбонче и се събуждаш. Тук в една кутийка си имам ето такива тук захарчета и сол. Едни бомбони винаги нося за пълен стомах на всеки случай, ако пак нещо огладнея, то общо взето морално е много приятно да имаш някакви такива нещица. И това нещо винаги ми е в чантата. Това е хиграс. Той се пие половин час преди ядене, за да не си асоциален, да можеш, например, ако те поканят на ресторант, на обяд с колегите, да не им казваш няма да отида, а да отидеш. И по време, нали, на диетата можеш да отидеш на ресторант, изпиваш едно хапче половин час преди ядене и след половин час можеш да ядеш. Разбира се, че не е хубаво тотално да прекаляваш, но честно, ние даже с дъщеря ми ядохме хамбургери в Лондон и ни напълняхме. И може да ядеш нещо сладко, на обяд, някакво десертче. Това са такива хапчета за ресторант. Аз съм викам. Това също винаги, това ми е в дамската чанта и винаги са с мен. И това е. И така се събираш една такава чантичка, всичко слагаш, така закопчаваш и си отиваш на работа. Това е, което исках да разкажа. Лека вечер. Как да го изключа? Не иска да се изключа.